Здравейте на всички, които ме гледате, аз съм Ачо Геймс. И днес ще снимам Legendary Chest Opening. Ще отворим. Отваряме Legendary Chest. Принцес! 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 Принцес, бате! Принцес! И това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало клипчето. Ако е така, дайте лайк. И споделяйте с приятели, коментирайте и чао!